Добър ден, вие сте с обедната емисия новини на Военния телевизионен канал. Аз съм Антоанета Илиева. Ето и по-важното до този час. Увеличават порционните пари за военнослужещи и цивилни служители. Съединените щати няма да налагат ограничения на Украина, ако Северна Корея се включи във войната. Порционните пари, получавани от военнослужещите и цивилните служители в Министерството на отбраната, структурите на пряко подчинение на министъра на отбраната и българската армия, се увеличават от 200 на 300 лева. Решението е взето на заседание на Съвета по отбрана, проведено на 21 октомври 2024 година. Решението влиза в сила със заповед на министъра на отбраната Атанас Запрянов от 1 ноември тази година. Средствата за увеличението на порционните пари са осигурени от бюджета на Министерството на отбраната. По този начин размерът на порционните пари в системата на отбраната се изравнява с размера им в системата на Министерството на вътрешните работи. Това е още една мярка, която ще увеличи доходите на хората в отбраната и с нея се цели повишаване на мотивацията за постъпване, изпълнение и задържане на работа на военнослужещите и цивилните служители. Днес оборваме твърдението на проруски медии, че Полша отдавна не се чувства като член на Европейския съюз, така че всичко, което прави страната, е насочено към обслужване на Америка. Полша се чувства като 51-я щат на САЩ. Поляците станаха по-американци от американците, подкрепяйки всички инициативи на Съединените щати, по-силно от американските граждани. Ето защо Полша купува Patriots, влизайки в колосален дълг, или говори за създаването на базата Форт Тръмп. Тази фалшива новина беше оборена от европейските експерти последния начин. Полша многократно е представена от прокремълските издания за дезинформация като агресивен антируски форпост на НАТО и американска марионетка, за която се твърди, че представлява заплаха за сигурността на Русия. Това е в съответствие с начина, по който прокремълските медии представят НАТО и западните страни като агресивни към Русия. Полша е суверенна държава, която сама определя своята външна и вътрешна политика. Политическите, икономически и военни отношения между Полша и Съединените щати имат взаимно изгоден характер. След избухването на руската агресия срещу Украина през 2014 година, полските власти многократно са призовавали НАТО и Съединените щати да увеличат военното си присъствие на източния фланг на НАТО. Американското военно присъствие в Полша защитава тази страна от евентуални руски военни действия и подобрява националната сигурност на тази страна. Полските власти възприемат Русия като заплаха за сигурността заради агресивните си действия и по-специално в Украина и в цяла източна Европа. Всички текстове от Дезинфорадар можете да видите в отделна секция на нашия сайт armymedia.bg. Четирима души бяха убити в Харков, а четирима бяха ранени в Киев при руски въздушни атаки тази нощ, съобщиха представители на Украина. Най-малко 4 души бяха убити и 4 бяха ранени при руски въздушни атаки тази нощ срещу Харков и Киев, заявиха украински представители, цитирани от Reuters. 4 души бяха убити при руска бомбардировка след полунощ в Харков, каза кметът на Харков Игор Терехов в комуникационното приложение Telegram. В Киев отломки от унищожен руски дрон раниха 4 души и причиниха пожар в жилищна сграда, каза кметът на украинската столица Виталий Кличко. Запалили са се и няколко автомобила. Очевидец на Reuters е видял как се издига дим над жилищен район, който се намира в западната част на Киев. Съединените щати няма да налагат нови ограничения върху използването на американски оръжия от Украина, ако Северна Корея се включи във войната. Това обявиха от Пентагона, предава Reuters. Изпращането на севернокорейски военни в Русия засилва опасенията на Съединените щати и техните съюзници, че конфликтът в Украина може да се разрасне.
Това може да е знак за това как Русия се надява да компенсира нарастващите загуби на бойното поле и да продължи да постига бавни, но постоянни успехи в източна Украина. Задълбочаващото се военно сътрудничество между Русия и Северна Корея е заплаха както за индо-тихоокеанската, така и за евроатлантическата сигурност, заяви генералният секретар на НАТО Марк Рюте след разговори с южнокорейска делегация. Пентагонът смята, че 10 000 севернокорейски военнослужащи са били разположени в източната част на Русия за подготовка. Част от тези войници вече са се придвижили по-близо до Украина и ние сме все по-загрижени, че Русия възнамерява да използва тези войници в бойни действия или да подкрепи бойни операции срещу украинските сили в Курска област, близо до границата с Украина, заяви говорителят на Пентагона Сабрина Синг. В четвъртък украинското военно разузнаване съобщи, че първите севернокорейски части са пристигнали в Курска област, където украинските сили оперират от август. Пентагонът отказа да потвърди, че севернокорейските войски вече са в Курск. Вероятно е те да се придвижват в тази посока към Курск, но за сега не разполагам с повече подробности, заяви Синг. Парламентът на Израел прие закон, с който забранява дейността на агенцията на ООН за палестинските бежанци да действа на територията на страната. ООН вече остро разкритикува решението, обвинявайки Тел-Авив в нарушаване на международното право. Израелският парламент одобри в понеделник законодателство, което може да застраши работата на основната агенция на Организацията на Обединените нации, предоставяща помощ на Газа, като по този начин не й позволи да работи на израелска земя. Законопроектът забранява на Агенцията за палестинските бежанци да извършва каквато и да е дейност или да предоставя услуги. Законодателството, което няма да влезе в сила веднага, а от 2025 година, може да застраши и без това крехкият процес на разпределение на помощта в момент, когато хуманитарната криза в Газа се влошава със всеки изминал ден, коментират експерти. Вторият законопроект за прекъсване на дипломатическите отношения с ООН също беше прият в понеделник. Гласуването на Кнесета против агенцията на ООН за палестинските бежанци е безпрецедентен ход. Противопоставя се на хартата и нарушава задълженията на държавата Израел съгласно международното право, коментират от агенцията. Новите промени биха били голям удар както за агенцията, така и за палестинците в Газа, които разчитат на нейната помощ по време на повече от година опустошителна война в анклава. Повече от 1 900 000 палестинци са разселени от домовете си в Газа, където недостигът на храна, вода и лекарства е критичен. Това бе по-важното до този час. Не пропускайте и централната ни емисия новини от 18 часа и 30 минути, както и предаването Спорт Плюс, което започва в 19:15. Следват прогнозата за времето и спортните новини.